Добро утро, приятели! Въпреки че днес е неделя, сме станали сравнително рано, към 8 и нещо. Аз си пия кафенцето в момента, но преди това успях да направя закуска, пуснах пералнята, прострях дрехите, оправих горе-долу из къщи. Детето и мъжа отидаха да ритат топка, да тренират футбол, докато е още хладно, докато не е станало голямата жега. И днес мисля да ви взема с мен на плаж. Ще видя дали ще ходя сама или с детето и мъжа или с някоя приятелка, защото пък можете ли да повярвате, ама на детето ми много не му се ходи на плаж. Питал го вчера, искаш ли утре, т.е. за днес да ходим на плаж. Той ми казва, не ми се ходи на плаж, не искам. Ама ще видим, като всяко дете може да си промени мнението. Ще го попитам, като се прибере от тренировката с баща си. Какво ще каже и вече ще ви покажа. Аз често съм ходила сама на плаж, не ми е скучно, или си взимам някоя книга да чета, или си пускам някакви подкастове да слушам, така че определено и сама да отида на плаж, в никакъв случай не ми е скучно. Показвам ви моя път към плажа. Отивам на бургаския плаж зад хотел Приморец. Ето хотел Приморец, сега ще ви покажа и гледката каква е. Обичам да ходя най-вече тук зад хотел Приморец. Харесва ми просто плажа, мястото, чадър, шезлонг, тук е по 3 евро. Ще си взема един чадър. Сина ми отказа да дойде, така че сама ще си направя едно плажче. Където ще влезна. Тук си има и капанчета, от които може да си вземете кафе, вода. Но аз вече съм се подготвила. Понякога си взимаме от тук. Общо след когато съм със сина ми, винаги от тук си взимаме скрижина. Той иска скрижина. Ето тук и сладолетче. Ето тук е хотел Приморец. Зад тази зелена храсти дървета. Зоната е 3 евро чадър, 3 евро, шезлонг 3 евро, обаче като гледам доста е пълно. Да носи намеря поне едно празно чадърче.
е фактически началото на морската градина, близо до морска гара. Добре, приятели, тук ще приключвам влога си от плажа ми днес. Ако ви харесват нещата, които качвам, може да се абонирате, може да харесате видеята ми. Тепърва ще си развивам канала и ще качвам всякакви неща. Аз имам много интереси, така че със сигурност все нещо ще ви допадне. Благодаря ви, че гледате моите видеа, че ми харесвате също влоговете и всичко, което качвам. И до скоро, чао!